4 задължителни неща за твоя сайт. Част 2. SEO. По-просто казано, как хората намират сайта ти, когато търсят в Google. Дори да имаш най-хубавия сайт, няма никакво значение, когато няма кой да го види. Как да провериш колко е добра твоята SEO оптимизация? Влизаш в този сайт, пишеш домейна си и след една минута ще излезат няколко оценки. Ако оценката ти за SEO е по-малка от 90%, твоите потенциални клиенти стават като Джон Траволта. Ще се чудят къде си. За твоя радост обаче, освен оценката, която Google ти дава, получаваш информация за проблемите, липсващи тагове, описания и твоята цел става да ги оправиш и да превърнеш потенциалните си клиенти в Леонардо Ди Каприо. Да те забелязват веднага. Разбира се, винаги можеш да оставиш работата на нас, на хора като мен, които по цял ден обичат да стоят пред екрана, тук като ти си пиеш коктейлчета с джена и се радваш на трафик към сайта ти. Аз съм Андон от Web Studio 28 и ако искаш да гледаш повече такива видеа, може да ни последваш в TikTok, Instagram, Facebook, вече сме навсякъде.